В България рушвет няма, това е много важно да се знае. Има благодарност. Тя не се иска, тя се усеща. Не се дава, тя се оставя. Не е за услуга, а за отношение. За човешко отношение. За разбиране. За това, че някой си е свършил работата, която така или иначе е трябвало да свърши. Най-хитрото е, че никога не се говори директно. Нямаш дай. Има, ти си знаеш. И ако не си знаеш, значи си нов. А ако си нов, ще се научиш. Не веднага. Първо ще чакаш, после ще чакаш още малко и накрая сам ще разбереш какво не си направил. В България благодарността идва след услугата, но понякога и преди нея. Не защото някой настоява, а защото така е прието. Никой не те задължава. Просто ако не благодариш, нещо някак си не върви. Документът не е готов. Резултатът се бави. Подписът още не е минал. Не защото някой ти вреди, просто не ти помага. Най-абсурдното е, че всички знаят, но всички се правят, че не знаят. Всеки казва «аз не давам». Всеки познава някой, който никога не е давал. И същевременно всички знаят как се оправят нещата. Това не е корупция, това е фолклор. Предава се от човек на човек, без инструкции, само с погледи и паузи. И ако попиташ защо така, ще ти кажат, че системата е виновна, че заплатите са ниски, че иначе нищо не става. И някак благодарността започва да изглежда не като проблем, а като решение. Не като подкуп, а като смазка. Нещо, което помага машината да не скърца. Най-тъжното е, че в един момент всички започват да го приемат за нормално. Не го харесват, не го защитават, но го очакват. И когато някой откаже да участва, не го смятат за честен. Смятат го за наивен. В България най-големият грях не е да дадеш. Най-големият грях е да не знаеш как стават нещата. Това не е история за лоши хора. Това е история за навици, за оправдания, за това как нещо ненормално се превръща в част от ежедневието, докато накрая спрем да го забелязваме. Ако искаш още такива български абсурди, абонирай се за канала. Благодарността е по избор, но видеята излизат редовно.